Напоследък доста хора ме питаха заради тези Instagram въпросчета, които в сторито си мога да сложи да ти задават въпрос. Много хора питаха как се мотивирам. И аз им говорих, че не знам точно нали какво ме мотивира, защото някакси аз, като че ли винаги съм си бил мотивиран, никога съм имал някакъв сериозен проблем с мотивацията, не съм мислил върху този въпрос, защото някой имах проблем с мотивацията, сигурно ще я седна на лист и ще я да измисля някакви варианти. Но никога съм имал проблем с мотивацията, винаги съм могъл да се мотивирам много лесно. И зачудих се, защо е така. Защо наистина толкова лесно някакси ми идва да се мотивирам, дали ми е някакъв дар от Бога, нали, това или... Просто по някакъв така случайен начин съм го развил в себе си. И обидата мога да обобщя с един цитат, който не съм сигурен точно откъде идва, но мисля, че много добре би описал ситуацията. И това е, трябва да се научим да действаме без да чакаме вдъхновение. Защото вдъхновението рядко води до действие, но действието винаги води до вдъхновение. И това, което аз съм свикнал да правя, това, което прави в бизнеса и в спорта, и в отношението с другите хора. Това, че винаги започвам с малки стъпки. Когато започвам началото, никога нали, гледам да не се претоварвам още от началото, нали, да не започна, така се каже, all in в нещо. А напротив, малко по малко да изграда навика. И да изграда навика точно на базата на действието. Без да чакам вдъхновението. Без да чакам вдъхновението да имам плочки, или без да чакам вдъхновението да изкарам сума пари, или да развия еди кой си бизнес. Без да чакам това вдъхновение, просто да действам, дори да е с малки, дори да е с миниатюрни крачки, просто да се насоча натам. Да се насоча натам. И има много хубав цитат на Марк Аврели, и той е: престани да спориш за това какво е добър човек, просто бъди добър човек в случая. Just be one на английски. И вместо да се чудиме и да се маем, нали, какво води до мотивация, нали, как да се мотивирам, днеска мотивиран ли съм, утре мотивиран ли съм и така нататък. Това е игра, която аз лично не искам да играя за себе си. Вместо да се питаме всичките тия неща, просто можем да седнем и да направим малка, ето такава крачка, към това, което искаме, да отидеш примерно да тренираш 10 минути в залата, както съм говорил на един път. Или пък да заснемеш една минута видео на телефон си, а не чакаш професионална техника да дойде, нали, за да започнеш да снимаш и режисьор буквално и да има в там, където снимаш. И едно от тези малки крачки са действието, което се натрупва малко по малко и води до вдъхновение. Вдъхновението е нещо, което е така малко като къпането. По-добре го правиш всеки ден. Защото ако не го правиш всеки ден, е много вероятно да си отиде. Така че това е моят начин, това е заключението, до което достигам. Разбира се, че не винаги съм бил така, но в така последната част от живота ми знам, че действието е това нещо, което води до вдъхновение, а не обратното. Вдъхновението рядко води до действие. Така че малки стъпки и малките стъпки почват да се натрупват. И когато почна да се натрупват, в един момент вече просто не можеш да спреш. И пожелавам на всеки да стигне до такъв момент към, нали, по пътя към целите, които иска да постигне. Благодаря, че бяхте с мен цели 3 минути и малко. Ако не сте се събскрайбнали, тук долу някъде ще има линк. Събскрайбнете се за канала ми. Приготвил съм доста интересни видеа. Повечето от тях са по... така, ваше задание. Вече имаме такъв списък с видеа. Сигурно има около 30-40, нали? С теми за видеа, които ще седне и ще запиша. Ще записам малко по-малко. Разбира се, няма ги сипа всичките наведнъж. И надявам се, че ви е интересно. Надявам се, че ви е полезно. Поставете ми коментар. Чета всички коментари. И, нали, и аз се уча от вас, защото някои от вас ми изпращат, между другото, много смислени, много интересни неща. И разбира се, че аз се уча и че не вярвам, че имам всички отговори, но и затова правя този канал, защото в някакъв степен ми е много така интересно да интерактвам с вас, да събирам идеи от вас, да обменяме опит, да влизаме в дискусии и така нататък. Така че чета всички коментари. Хвърлете ни коментар отдолу, събскрибнете се и ще се видим в следващото видео.